Caru Nebesne, prišite u duhovnom istinom koji se nasetjale sve iz pogova, riznicu na dobrinite životodavče, prvi sredica u nas, učestvenim cepetom i svetlosti, i spasim i blagi Božih na naši. Slava na Boga, visimite na zemlje, da ne bi bilo dobra volja. Heavenly King, who put the spirit of truth, who are present everywhere, and fulfilling all things, treasure of blessings and source of life, come abide in us and please us of all stain, and save our souls with good wine. Glory to God in the highest, and peace on earth, to man who enjoyed his favor. Gospel news in the memory of God, who is the one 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 who is the Сидите за спасение на нашите души, да се помоля на Господа. Господи, помили. И вас, Святой Святой Богослов, да се помоля на Господа. Господи, помили. И вас, Святой Святой Богослов, да се помоля на Господи, помили. Светлана, Славия Душка, Седана, Ангел, Христан, Божи, Бога, да се помоля на Господа. Господи, помили. Висока Брат Светелия, Митрополит наш, Патрисното Свещенство, Представлявате Свято Свято и Висите Боге, да се помогна на Господа. Господи, помилуй. Честития Православен народ наш, за Христо и Бога Бог, да се помогна на Господа. Господи, помилуй. Помогай да Богу, помилуй, да се всеки да ги едели проти, да се помогна на Господа. Господи, помилуй. Да, за Святой Земле, за Святой Живой, Суверен, Слава на Господа. Господи, помилуй. Я предположил, что здесь это дело за них, мол, не вредно, Слава на Господа. Господи, помилуй. Но я, чтобы было так много, и было оставаться другим людям, и без спасения, Слава на Господа. Господи, помилуй. Со славным от всякой подарок, да не будет космос, да вспомни на Господа. Господи, помилуй. Боже, заступи меня, спаси, помилуй, за вас, на все правила Бога. Господи, помилуй. Мой Бог, на все рада, да речи, святой Господи, славный Бог, да Бога, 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 да Тебе, Господи, нека сега слава, че са поколение, но ако за Синото Светия Дух се ги се погаши на наши верховни. Амин. По молитвите на Богородица, спаси ме. По молитвите на Богородица, спаси ме. По молитвите на Богородица, спаси ме. Again and again, peace, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, have mercy on us, and keep us above by your grace. Lord, have mercy. Holy Mary, the Lord, blessed by the most pure, blessed by the Spirit, the Lord, and the Spirit, and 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 the Lord, and the Spirit, to you, Lord. Yours is the dominion, and yours is the kingdom, and the power, and the glory of the Father, Son, and of the Holy Spirit, now and ever, and in ages of ages. Amen. Спасибо, Сыне Божий, пусть и седнам на осенне скопипен. Спасибо, Сыне Божий, коси се нам на ово сле, Господи, те.
prazna, ti sve Bože, ti so slasko taja uništi, evin si o svetata trojica, u slavu vas Otecu, i sveti ljudu spasi me. Bago mi da se pomoja, Gospoda. Gospodi, pomiluj. Bože, zaštiti nas spasitom, broj zaplati najče, koja je pomagala. Gospodi, pomiluj. Bajka mi se da dobeće stavke, Gospoda, sama. Bene sve na pozorom, Otice, šta Lako čovjeko je bez Bog tebe slava potrosnome, ako se svijetom svijetom se i sve pogaš i uveći vrkovi. Amin. Moca svojom tvoju, spomni me nas, Gospodi, koga te doješ u častvo to tvoje, blaženi sa želite tvoju, što divno je carstvo to nebesno. Blaženi si Yes.
Spievaj sa pomočnú si teda kniami. Na 6 dní pred Páska, aby Isus opýtania prečo vešlo mene Lázara, koho už to voskresnú mŕtvy ten, tam si privodnil večeri Marta poslúžila šáva za zvyšenie na tom, že sa aj na trpezata, a Maria iba to zelený dar, čisto sa po cenu dôvod pomazanky pomazano si Isusovi, kýzi Isus okol sa po svoja rozotené vody, i kutete si spolu sumili s odpilotom, jeden kutujúci do neboli, vyprasil ho i schádal, čo povedal po prerade reči, zostane sa prerodoval do rozdíky v stavka nesi, kde sa raz do dňa si rovnasil, povedal po reči, nehebe sa Ježiši, čo si do nás si to vyšiel kávec. Kto počúva, že občan je prvý kradešok, na štúku štávu na to, a sú si reči, postavil ten, tak ho zapázal, to a zadenil do môjho pokrevenia, Pokusíme masíte vymať na sebe už po kraj seba, na nime nemáte sebe več. Rozumiem, veci teraz zvrali Kristus sa tam pohojda. Nech sa ho zvrali Kristus, aby podalo vydať vláza na to, čo bolo sme s nám na tvite. A prvo sa všetci, keď sa dovolili, aby vydať vláza na tom hlasnom videci, tak poradil nekoho na tom štari vedú vláza Kristusa. Na druhý oddeň mi už po návrhu došlo, na krásne toku veču vedú Kristus, dvalite vedú sa, Zedal palmový gančiny z vedla, ktorý čekal vyká veľký, osána blagoslovená, čo dojde, aby je to doskoro od zároky zájme, a Isus povedal na jednom magarence, mladorostne sedla na nebo,
tako što je napišano, nego i sve neko se ono vede zavrlo, udala 10 deki na magarence, a malo učinicite njegov razgleda, na koga se proslav Isus, koga se sestili, kako je še napišeno za njegov i to ovo, i to ovo napravija, narod koji veše za njegov, koga je izvita Lazara, od grobot, i ko voskresno mrtvi te svedočeše, sad je ko prečeta, i ko prečeta narod, odimeše čude, to čudo napravi, Then Jesus, 6 days before the Passover, came to Bethany, where Lazarus was, who had died, whom he raised from the dead. So they made a supper for him there, and Martha was serving, but Lazarus was one of those reclining at the table with him. Then Mary had taken a pound of very precious perfume, ointment of pure spikenard, anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with the hair, and the house was filled with the odor of the perfume and ointment. Then one of his disciples, Judas Iscariot, Simon's son, was about to deliver him up, said, Why was this perfume ointment not sold and 300 denarii and given to the poor? But he said this not that he was caring for the poor, but because he was a thief and he had the money in the box and was taking away that was put in it. Then Jesus said, Let her alone for the day of my laying out of burial. Had she kept it, for you have the poor among yourself always, and but me you have not always. A great crowd of the Jews therefore knew that he was there, and they came not because of Jesus only, but in order that they might see Lazarus, who he raised from the dead. But the chief priests also counsel, and they might put to death Lazarus also, because by reason of him many of the Jews were going away and were believing in Jesus. On the morrow, a great crowd which came to the feast after they heard that Jesus was coming into Jerusalem took the palm branches of the palm trees and went out to meet him and were crying, Hosanna! Blessed is he who is coming in the name of the Lord, the King of Israel. And Jesus, having found a young donkey, sat upon it, even as it is written, Since Mary, O daughter of Zion, behold, your king comes seated on a colt of a young donkey. But the disciples knew not these things at the first. But when Jesus was glorified, they remembered that those things were written in the reference to him, and that those things written to him. Then the crowd that was with him, when he called Lazarus out of the grave and raised him from the dead, bore witness on this account. The crowd also went to meet him, because he heard that he had done his deeds. So, glory to you, Lord, glory to you. Да вечер на ситуация на наша душа, на цвета наша помисла, да вечер на... Господи, помилуй! Господи, свежи дух Боже на наша помисла, да се мога вечер и помилуй! Господи, помилуй! Милуй на Боже, по това да горе мало да се събори на чуде и помилуй! Господи, помилуй! Пуще се моля за
Господа, честни и благослови на нас, на Твоята власт, на Твоята власт, на Твоята власт, на Господа нашия Бог, на Николата на Сега, покорите да говорите му за всяка от детето, на Твоята Бекуща, се молим за Висока просветение, на Твоята нашата Матей, и за всяка от Иста наша власт, ще се молим за Божение, и Сега спомнуване с Отрателя на Свет Храм, за всяка православни хора, на покоя, от си прайки се с нашите почива, от Ива Сега, ще се молим за мило живот и здраве, спасение Прошка да съжалее правите на Божите, че да си дебва очисти на православни християни, за жива това парокия, благодарна святелите, дайте да мое свет там. Пуще се молим за нея, що ги не суват това и там Бога и за мое свет и се ще се там, за вечно за труда, вера за Бога, що ти се снува, то че повето от тебе горе на ни Бога. Милост. Защо си милост и вижа, когато без Бога тебе слава, това знаш момент, на отец от сила и свет и от друг, сега и се погаш и повеш и лепови. Амин. Агене на Бене и Свеш Петра Бог. Бога краси. Хелпа се възнат греши на Сенки Пасу Бога в Бене. Бога краси. We give thanks to you, O Lord of Fathers, for making us worthy to stand with your holy daughter and to fall down before your compassion. On behalf of all sins and feelings of the people, receive our prayer, O God, make us worthy to offer the prayers and sanctification and love and sacrifice on behalf of all your people, and by the power of the Holy Spirit, enable us to help you through, to have appointed to reach your service, to call upon you with our redemption and with our thanks, and heal the assembly of our conscience at all times and in every place, so that you may hear us and be merciful in the partners of your goodness. Please, to you belong all glory and worship to the Father, Son, and to the Holy Spirit, now and ever, and unto ages of praise be. Amen. Pacum ius pro morem et agostum de la Lama. Господи, помилуй. Боже, защити нас, спаси, помилуй, запази наши, мое благодарение. Господи, помилуй. На нашето молене, да върши се в нашите души, тела от всеки пастор, остане с нелюбъм. А не дадеш не вина на суден и устойни на Твоя съжните ми. На тия спочни молят за нас, дарувай Боже, на дарувай о живото от мен, да разум на Твоя, на тия пък останал с остатки и Бог ти служат. Дай ми не вина на суден и съпричат за Сътво и да свети тайни, да се удостоя с Твоя на Небе Свет Царство. Премудрост, да се бъдеш пазен и под Твоята власт, да слава Ти Бог и Соломен, а от Исусина Ти Светлият Дух, сега и се, по-вечно вечно. Let us now lay aside all of you, that we may receive the good of the wisdom.
Jesus,
предлагат како да дадат се все во нас, нови положени дарови на Светето и Луѓе. Омива следијата на Твоите ни додаде си со Богу, се благословен со те Свети Плати, Живокрвен и Дух, сен секо вечно и вечно и бе поти. Амин. И на Свети и на Духа Твоја. Се сакате да се Духа Свети мисија да исповедате. Отца и Сина и Свети Oh,
dragoste, pentru că simt că se poate avea o problemă, dar nu pot bine să-mi văzut un vechi lucru, pentru că ești cu Dumnezeu, Domnul să vezi nașa, nu e o să te dau așa. Sușnul sau el să se predau așa, în jurul de Sfântul, în zilele de Cosului de Sfânt, trece să ne poată viața, за благодарение на Благослови Господ, повека ще даде на своите свети ученици апостоли рече, при мен да яде дроба и моето тело, кое се за вас се прекършило за пушкане, да е Богих. Амин. Likewise, after supper, he took the cup, saying, drink from it, all of you, this is my blood of the new covenant, which is poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Amen. Затоа се певајќи се на мојот спасителен запад, да се успознаме за вина. С Христо Бога, предеда по спасение, во досадието на небесата, седејте тоа да слушате и тоа да злава на Аѓе. Ој, Твој, Тебе, да ти не сумаме за сите и за се. Тебе, честно тело на Твојот Христос. Амин. And what is in this cup, the precious blood of your Christ? Амин. Ги претвори со Твојот Свет Дух. Амин. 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 А тие што ти се причествува од овие Свет Дух, ајде да бидат за презвен на Свет Дух, да започне на другите за земјица, за Твојот Свет Дух, да изпълнуваја царство на небесно за смелост, да те бъде за суд и осудување. Again, we offer the spiritual act of worship to those known to their resting faith, forefathers, fathers, patriarchs, prophets, apostles, preachers, evangelists, martyrs, confessors, ascetics, full for Christ, and every righteous spirit of that King David. O Sobeno, Sveta da preči, sta prema rosa, na slavna da vičica naša, Bogorodice, se tvoje da Marija. Remember, Lord, those who are traveling, the sick, the suffering, the caged, the imprisoned, the exiled, the
of desolation. Remember, Lord, those who have put the nation destroyed and good works in the holy churches, and who remember the poor and send your presence upon all. И дай ми силу, Господи, на сърце да възстане на Твоя Господа, на Твоя Боже, с Твоя Колеб, на Твоя Боже, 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 на Твоя For the precious things presented and sanctified, we just pray to the Lord. Lord, have mercy. And your loving God will bless you, see them, and his holy heavenly spiritual altar, as he speaks many spiritual prayers, may send down to us in the divine grace, and the gift of the Holy Spirit, let us pray to the Lord. Lord, have support each and every one of us, let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Help us, save us, and bless us, and keep us, O Lord, for your grace. Lord, have mercy. For the whole day, every good and for the peace, for the sin, let us be successful, the Lord. And the says for the Lord. The power and forgiveness of the sins and offenses, and the says for the Lord. For that which is rich and good benediction for our souls and peace in the world, and the says for the Lord. And we may complete every mind of our life, peace and repentance, and the says for the Lord. For a Christian and for a life, maintenance and sheep and peaceful, for the deep good defense of the fearful judgment seat of Christ, for the sins. And against for the unity of the faith, upon the union of the Holy Spirit, let us entrust ourselves and one another in our whole life to Christ our Lord. You entrust our whole life and hope, loving Master, rescue, tribute, and joy. You make us worthy to partake of your heavenly and awesome mysteries, and this 40-year spiritual table with the hope, pure conscience, for the forgiveness of sins, for pardon of offenses, for communion with the Holy Spirit, for inheritance of the kingdom of heaven, for boldness before you, not for judgment and condemnation. And make us worthy, Master, that with boldness and without condemnation we dare to call upon you, the heavenly God, as Father, and say, Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. O Tenash, who is the man of us, who is the spirit of the toy, who is the disaster of the toy, who is the boy of the toy, how come I never put up in the name? Never pass my session, then you will be. Because we need the world of Tenash, Before it's asked, the mercy of this hour, the help of the Son of the Spirit, you will say, the second verse, he will mention you very quickly. Amen. I should have not been able to tell you that the gospel of Give thanks to your invisible King, who made infinite power, created all things, and in the abundance of your mercy brought all things from non-being into being. Look from heaven, Master, for those who bow their heads to you, for they have no power for flesh and blood, but to you the awesome God. Therefore, Master, smooth the way that is set before us, according to the need of each soul, with those who sail, travel with those who are traveling, heal the sick physician of all souls and bodies. Through the grace and compassion and loving kindness of your Holy Godly Son, with whom you are blessed together with your Holy, good, love, faith, and spirit, now and forever, and on the ages of ages. Amen. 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 Amen
Боже, че сме грешни, да примамам бъдрецата на полегичко на полегонт, светините се за светите.
Откако се приедме, да се спремите, речи си свети, небесни животворни, страшни истори тайни, право стоейки просто Господу, да ми благодарите на Господа. Господи, помилуй. Боже, защити не спаси, помилуй, запази ме, Святоя на благода. Господи, помилуй. Откако изпросваме на цял ден, че обаче свети ден и бед грешен, само на себе да пропиши една жива на Христа, Бога не го предаваме. Ебе, Господи. Ти благодарим, помагаме, че му горючи добротно на нашите души, да обиждим от днешния небе, Господи, защото и да не ме се безпа ни тая и здраве на нашия опад, който ми се бе да остава, че човек ще живе да свърсти и на тите стапки, помолитвите, боледнията на славата, Богородица, Христо Дева Мария, на всички твои свети. Защо ти си нашо осветуване, тебе слава да възнашуваме, а от Отец от Сина и Светия Дух, сега и се побеж, и го вече до века ви. Амин. Со мир да излезете. От името на Господа. Да се помолиме до Господа. Господи, помилуй. Господи, ти благословиш, ако те благословиш, ти посветваш, ти се надава на тебе спаси, ти твоя да рубя, да условя, да твоя наследство. Съчува помогата на твоята църква, свети и тия, че е път, помогата на твоя дом. Ти прослави ми се твоята божествена сила, не остави нас, които се надаваме на тебе. Да рубя, да убия, да твоя свет, на църквите твои, на свещениците и които са ми твоя да лоса. И не си те твои боги, защото всеки е добре дава, да се прославаш, да дава, да забравиш, да се имам от тебе, да се на свещените. Тебе слава благода на Законодените и Възмешуване, на Отец Христо, на Писвети Дух, се и се повече, по вече и веко ви. Амин. Нека бъде името Господа благословено, от сега и до века. Нека бъде името Господа благословено, от сега и до века. Нека бъде името Господа благословено, Господа, Господа, да дойде на вас и неговата благо да чуде към тие, постоянно сега и се погаш и вечни векови. Амин. Слава ти, Христе, Боже, надеж наша, слава ти. Слава на Отец, Святи, Святи, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче Свети, благослови. Христос, истинският Бог наш, кой заради нашето спасение благоволи на себе, на младо, после, по молитвите на Пречистата Своя Майка, на светите славни и светлани апостоли, светите на главносни евангелски се слави скучители, и да бе да бъдем те свети ученици, и на финала, и си почиватворци, Сава Горазни Ангелария, за Белградион и Пишното Негенски, преподобните богоносници наши, Прокопчински, Иванелски, Иоанн Мусоковски, Равни, Асумски, Сита на Белоски светители, Свети Купец наши, Лазлава, за Пишното Царегатски, Свети Петравени, Могоци, Иоанна, и помолите да не следа да бейта, да разкеве на сите свети, да не помилува и слава си, защо е това ги жена, да любопи. Амин. Молитвите на Свети Бози наши, Господи Исусе Христе Боже наш, спаси и помилуй. Амин. Нека ни е на здраве и спасение за жената. Литургия от Светлата Недела, една Недела пред Воскресения и Писно. Вчера Господ Исус Христос провозка с Лазаре, а днес дойде до Витания. Ние. Там седи на трапезата с Лазаро. Отма до слава на отците, по да било Воскресението на Зарова. Отма седмома на младо от Мосе, от Легова, в Русали. Отците пречекува, со извеци, осана на Русалите, в Росове, да ме предаде в името Господа. Сита ми е кои вика, денес, и го пречекува Зарова на славата, седмата на младо отце, младо на Гаренца, за неколко дена да го гледава и да го раства. Очитувани братя и сестри, в навечерието на изчекуванието на Христовото Възкресение, ние всекове да се трудим, не само да го пречекуваме Господ в устници, осана на Висините и благословено е предойде,
Христо така и грижливо да го чуваме во нашите срца, кои се всушност вечна Ерусалим. Секогаш да се трудиме, пречекувајќи го да бидеме добри пробајќи на Господ Исус Христос. Нека ни е честит од Бога благословена и чуваме во молитвите сите мои браќа и сестри, кои заради овие поредни услови не може да бидат присутни на богослужбите. Знаеме дека преносите не се нешто најдобро, на овој случај се нужност и се трудиме барем преку овој начин да допреме до вас и да покомпозираме оно што рестриците го носат, односно невозможност да се присутни тука во овој храм на богослужбите. Се надаваме во овој искушенија, обрзо ќе помина и затоа денес ќе се помолиме повторно, што молитва, која е дадена против ова пандемија, нешто така, поред традицијата ќе ги светиме и помолиме гранчи, односно помолиме крстиња, кои женската секција ни подготви и денес, иако го знам, овој нам е украсен и украсен е слободината и љубов на луѓето кои се посветени и дошувани во овој храм. Нека ни чести пред Бога благослови. Да се помолиме на Господа. Господи Боже наш, кој се беше на Кудените, кој си изнимна слава на Твојот Син, Господ наш, Исус Христос, за да го спаси себе во својот крст по верение и да става доброволно. Ако се на луѓето што седат на брака, Господа Сенка, ако се ги знаци на Господа Сенка, гранки от върви и балови гранчи. Сами от прибавите, запазени се чуваме и нас, които от различен ден, кои по примерът на ние носим на разлика върви и балови гранчи. Така да што сите народни деца ги пеја в сана, и ние исто така со песни духовни, да го достигнеме животворното и дневнено възкресение, Христа, Исуса, нашиот Господ, со кого си благословен, со Светиот Баш на Твојот природ, сега се покаш и во вечни векови. Се благословуваат и осветуваат овие палмови прстиња, преку благодата на Пресветиот Дух, а преку росењето со оваа прстиња и благословена Бога. Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Се благословуваат и осветуваат овие палмови прстиња, преку благодата на Пресветиот Дух, Препоросењето со ово свете не благословено на мојата питата на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Се благословуваат и осветуваат овие палмови прстиња, преку благодата на Светиот Дух, препоросењето со ово свете не благословено на мојата питата на Отецот, Синот и Светиот Дух. Се помолиме на Господа. Господи, помилуй. Господи Исусе Христе, Боже наш, искрив и лекар на душите тела, како заради нас се Богови, за да изцели големата рана на човешкиот врт, кој не ги влезе на излечка од болката на сети нападени, но со својата спасителна благо да ги очисти, кој како Богу човек ги помина мите на својата присутство на земјата, па веки добродетели се обвајки во сите болни стадани, кој прави така добродетелство и мисле, че па не е преследите на обрешните, безомачно кроние, што става бележни души е по тело и по ум. Приви го сега, благонамно на нашето моление со својата сила, изгони го, Убисвениот пиројство за својата појава предизвикува страха од ни смртка и Богови не заслуга страна. И ако заради мноштво наши белове, те си го допушти во ве сушени, те молим по милостни да го заднаш на нас и целиот свет, ако пак си допушти да се рашим и кој се да изпиташ нашата вера, успокоја го за мирността на задолените на изината и дене, а по бъртан се разпространува по радостодействието на противите на нашето спасение. Или па по надлежността на неодговорни Боги, како семот е Бог, прекратна незината сила, запаси ја планината, защити ги целини от проклетиот вирус, болни ги стане луѓе и сите освободени од смутот на срцата и на нас со Него подарени здрави,
spokoj, sila, pozastavništvo na našta godičica, Bezveta Bogorodica i Sita Sveti. Amin. Čestitam i odgovoram.